Здравейте хора, аз съм Миньоните и в днескашното видео ще ви покажа новият ми клан, в който влезнах днес сутринта. Ще започнем от това как се казва BG Rules. На първо място е Йоско, той е Коледър, 10 арена. Има 5 легендарки, има един боулер на 5 левел. Не знам как е стигнал до 10-та арена с този дек, защото на мен няма чак толкова смисъл с толкова много легендарки да играеш. Извинете, че вчера не качих клипа, ама бях на уроци по английски, нямаше как да снимам. Бях много изморен. Да видим на кое място сме в приятелите. На 5-то място сме. Айде да се видим в клана на кое място сме. Така, тук сме на 9-то място, Мембър. Сега ще ви покажа един мой приятел, който е в този клан. Само трябва да го намеря. Ето го. Той е с много труден дек за спиране. Вижте Лава Хаунта. Играе с Лава Хаунт, балон. Пуска първо Лава Хаунта, после балона отзад и евентуално Мега Мини. Аз му пускам Миньон Хорд за дефенд. Той ми пуска Аров. Сега ще ви пусна една битка. Само трябва да я намеря. Да видим дали ще успеем да я намеря. Да, ето е битката. Сега ще видите колко гадно играя. Тук аз май го бих, не съм много сигурен. Тук бях в стария ми клан БКБГ. Събрах клан чест и ми се паднаха 2 боулера, което не беше много интересно. Може да направя чест опенинг, ама трябва просто да събера хубави честове за тази работа. Той тук пусна скелетън с арми. Аз няма да коментирам, вие ще гледате битката. А тук май играеше братът на Тони, той има един по-малък брат. Май той играеше. Ако искате, ще превърта малко само да видите тук на 2 ще го пусна. Да видите как пуска сет, да ще видите. Ето тук пуска Лава Хаунта. Ето вижте за какво ви говоря просто. Тук му предсаках това, вижте. Пусна това. Не му стигна време за стрелите. Пусна Лава Хаунт отпред и отзаде веднага Мега Мини. Тук пуска балон. Обаче тук не взима кулата, да. И ние му я взимаме. Тук кулата му остава на 2 хелт. Вижте как пуска Лава Хаунт и отзаде балона и ми пусна стрели. Имах късмет, че балона умря, а иначе имаше шанси да ни вземе втората, което играем в овертайма. Сега ще ви покажа една друга битка, която много искам да видите, само трябва да я намеря. Тук срещу китаец играхме. Тази битка сега преди малко играх, аз тук го пихна 2-1. Ето да, тази първата, сега преди малко където играх. Беше доста труден съперник, ама извадихме късмет и го бихме. Гледайте. Само да ви кажа, че малко графиката при самото качване на клипа и като кача може да е малко лошо, защото с ним на 480 пим и не е чак толкова добра. Поне за мен не е чак толкова добра. Малко размазана е. Опитвам се да си намеря друга снимачка, ама не успявам да си намеря. Ако знаете някаква, ми пишете в коментарите.
Добре, тук си пребах стрелите много гадно и да ми веднага пусна скелетен армия. Добре, тук набихме добър. Оставихме му кулата на 640, 670, 674 хелт, извинете за объркването. Просто цялата седмица съм натоварен и съм малко изморен. Не малко, доста съм изморен, ама реших да направя едно видео за вас. Той тук си прецака запа. Можете да ни го пусне като пуснем скелета на армията, ама и той се прецака като мен с преди малко стрелите. И тук вече за него е Game Over. Ние го биеме с Хок Райдера. Тук му се смееме, защото е слабак. Друго какво да ви покажа? Екзекутора, Executionary, излиза след 2 дена. Той бие по 106 демидж по 2. Вече свалиха демиджа на барберините. Мога да ги апгрейда на 10 левел. И стрелите трябва да ги апгрейдна. Чуда се да апгрейдна ли стрелите или да събирам за Epic Chest. Мога да си го купа, ама няма смисъл. За какво да давам 10 000, като мога да си апгрейдна стрелите. Тук като донейтне мега миньон. Добре. Друго какво да ви покажа? Ако сте събрали целия клан чест, пишете долу в коментарите какво ви се паднало. На мен отварям 3 клан честа подред. Отварям 3 клан честа и никаква легендарка не ми се пада. Падат ми само болер, един клон и Дарък Принц ми се падна от 3 клан честа. Много искам да ми се падне Lumberjack и The Walk. Това са ми любимите легендарки. Друго какво да ви представя? Това е този дек, който ние изиграхме един батъл с него. Няма какво друго да ви представя. Това ще бъде от днескашното видео. Ако ви е харесало, дайте натиснете лайк бутон.